Днес моя приятелка ми се обади да ме попита за съвет как да се справи с въшките, които са нападнали нейните домати в случая. Аз имах такъв проблем на баклата. Мисля, че в едно видео много сериозно се виждаше как са напъплили моите растения. Реших да пробвам това с лютите чушки. Имах един буркан люти чушки, много люти чушки, които ние нямаше да ги изядем. Аз направо ги пасирах с чушки, сок, така. Пасирах ги с 4-5-6 скелетки чесън, след което ги оставих в един буркан, който събира 700 мл. Напълних водата, допълних целия буркан, оставих го 24 часа така да престои и след което добавих и сапун преди да пръскам. С едно пулверизаторче пръсках растенията. Аз, понеже на малки площи съм си насяла растенията, нямам нужда чак от пръскачка. Не, че нямам, имам. Но има ефект. Искам да ви кажа, че имах чувство, че с шулките ми нищо нямаше да издигне. Така го бяха нападнали. Ето сега вижте какво се случва. Гледайте. Това направо беше на умирачка. Ето, това също тук. Тези тук също. Ето още, които си никнат. Така че смятам, че има много голям ефект това. Поръчал съм си масло от Ним да пробвам и с него. Но като виждам, че с това има ефект, мисля, че ще ми за доста по-евтино. Така че може да пробвате и вие. Но съм нападната от охлюви. Идвам, събирам ги, хвърлям ги някъде там в небитието. Но те естествено пак се появяват. Слава Богу, не са някакво огромно количество. Но ги има, хапат си от айсберга ми. Така, вътре в парника ми, който е мъничък, 2 на 2, вече летят всякакви същества. Пеперутки, мухички и какво ли не. За сега домата изглежда добре. Да ви покажа как се справят трите ми доматки. Ето ги. Тук доматките ми. Да видим какво ще се случи. Всеки ден като идвам, махам по някой друго колтуче и просто дърпат нагоре, имат много цветове. Ми се струват някак рехави. Не знам, може би и сорта е такъв ли, аз не знам. Всичко върви наред, не изглеждат болни, но някак рехави. Дали аз не съм им махнала много от колтуците, не знам. Но за сега са добре. Използвах метода на връзване на бохосолс на самите доматчета и доста добре се държат за сега. Надявам се всичко да е наред. Иначе пък черето няма грешка. Ето. Ето и броколите, които ми оставиха мравките. Тези малки гадниарчета. И тук имам няколко карфиолчета. Всичкото това трябваше да бъде броколи и карфиол. Но до година, когато тогава. Тук съм насяла пшедината, аз бях ви казала, и корнишончетата, и кариги. И така, запътвам се към вкъщи, защото до 7 часа бях на работа. Препрах се, запалих колата и дойдох тук веднага, за да полюя, защото вчера не съм поливала. И сега да ям, защото съм много гладна.